Здравейте и днеска с мене План БГ и днес ще играем на Township. Той е много добър на него. Стигаме в момента навън, ако виждате. Ето го и моят приятел. Ето навън сме. Той пич познава ПЛБГ. И той познае него. Да. Там. Чай са. Което? Какво трябва да? Ама защо че на руски само да се чуба? Как да го да такова? Ами не знам, на мен ми е на английски бате. Чай са. Аз не знам толкова до английски. Добро пожаловате в България. Население 1205 от 10. Я имаш нещо? Не, двойче. Трябва да съдиш такива чакаме. Аз имам мина. О, верно. Да. Включил ли се? Да, О, виж, подключи се. Какво е това? Ето това. Ооо! Какво е за маската? Чакай. Не бе, за какво да го сложи тук, бе? Така. Това е ново? Новости. Не знам, той го премести. Да, знам, аз сам се го правя. Къде беше това за... Батейко, син. Чакай само. Чакай да ти я покажа бирата. Каква бира, бе? Бирата гони с вътре. Ето къде. Ето я. О, и как сега се прави? Ето. И тук трябва да го... Тръсти. Давай. Трябва да ги копая. О, кирка. Още една кирка. О, какво е това? Това е нещо си. Не ги хърчи всичките. Това са диаманти. Да, имам. О, злато. Ето го злато. Ето го злато. Ето го злато. Това е първото злато. О, я огромни TNT. Да, бе. Давай. Бум. Бам! Дори получавам... какво това? Стинка. Нещо. Хора, може да ми намерите канала в... Долу в описанието ще има линк. Чакай, брат, как се пише в описанието? Ще те О, създам. бате, по ще покажа. Добре. Ще трябва да видите в описанието, ако е да правя. Ухо! Ако не забравим. Да. Ако забравим, пишете план БГ на английски и ще ви излезе отгоре. Една картинка на Беси. Да. И ще стане. Бам! Има трябва. И аз служител. Трябва. Бам. Ай, колко минути бам. Много обичам тази музика. Аз съм много по-слаб от него. Аз съм едва на 10 лева. Сериозно. Аз съм на 12. Вие го дали сте? 4 парички. Аз имам... Наистина не може да ги нарипувам. Много са трудни за мен, чакай сега. Не, дълго се Ще премести. Фейскама! Служи го това е яко. Това? Да. Плюс 60 човек. Да, това е хубаво, че. Ще си го сложа тук. До плажа. На плажа. О, ти па си купил такова за Свети Валентин. Бате, аз Да, то ми го подариха. Ново. Какво е това? Това е за нещо си. За 94 пари. То в началото ти дава по 150. Колко изтия? Що да ги вземеш? Виж колко хора. Колко? Чакай. Виж. Колко хора? Не тук, бе. А къде по къщите? Не, чакай, не тук. Дай назад. Не, чакай. Май при къщите беше. Не е при къщите. Оба гъбе. Ето тук. Нали тук видяхме, бе? Не е тук, бе. Бате, не знам. 100 1010 човек. Колко е? 1010 човек. Вау! Това за 600 има Бога. Купи се го, да е. Не е тук. Прадя. Ето го. Ба, колко ме взема. Да се разчистиш. Какво да си купиш парите? Служи го, не, чакай. Ето го служи, където си направил място. Ето тук на място. Бали! Един ден и
3 часа. Да, това е много. Аси! Аз си рисувам някакво. Да. Да. Я, какво си отключи? Ето си чак. Колко дълъг става клипа, бе? 5 минути. Ти си чак да... Да, виж какво е отключил. Да. Виж какво е отключил. Отключил е ягодите и това. Да, и доматите. Да, и картофите. Бабук. Е, да, това. Не, това трябва такова. Не, бе, аз го направих. Ще трябва още, нали знаеш защо? Имам си картофи. Борчета. Нещо, Тук баба ми е го направила за такова. Това какво е кокос? Да. И аз съм си дръвчета. За... Уй! Имам сладолет. О, той е отключил 2 вида сладолет. 1, 2, 3, 4. 4. Да. Носи напред. Нали? Аз съм бог. Не си бог. О, имам дори къдишка. Искаш ли ти покажа кой е бог? Сложи го тук. Да, знам кой е бог. Кой? Ето. Да, аз съм го виждал. Ето тук. Да, Дали той Бог помогна? Ако Бог има брада. Бог има. Ето го 99 лева. Той е създател на играта. Да, Бога... Не мога. Можеш. Не мога. О, искам да мога. Дай, служи. Имаш пуканки, там ли са, че готови? Да. Ой, къде? Ето ги. Седят гладни. Не, помогни му. Така ще ти даде пари или нещо. Да. Трябваше да си сложиш един свичър, мамо, по телефона. Не, законно. Давай. По-бързо, докато някой да помогне. Много лъжа време. Хиш. Помогна. О, има 2 звездички на това. Ще отида за един свичър и ще го нося вода. Къде? Къде беше това, за да си взема Кое? тия? Кажи го, бе. Ето ги. Той ми го подарил. Ето ги. Това и къде е другото? Не знам. Най-надолу. Къде? Ето го. 50 от... Аз съм помогнал на 50 човека. Сега трябва да 50 300. пъти си помогнал. Да. На колко човека? На 50. Сега трябва да помогна на 300. Да. Що е тук? То това житото се прави най-лесно. Житото се прави най-лесно. Да. Ти къде беше, бе, Алекс? Ето. Преди да дойдеш. Бях Това гледам е бързо за Джунър. епизода. Не до Джунър. Чигай. Това това е всичко от нас. Хора, чао. Чао.